вице-премьерът и лидер на ВМРО Красимир Каракачанов е вече гост в сутрешния блок. Добро утро. Добро утро. Парламентаризмът няма алтернатива. Това беше общо взето тона след коалиционния съвет тази седмица. Дайте да започнем от там. Доколко демокрацията е факт в парламент без опозиция? Това са сложни тълкования. Какво значи парламент без опозиция? Всъщност нормално, когато сте избрали за народен представител, без значение дали избирател е решил да бъдеш в опозиция или в управление, да си вършиш работата. Да не ходиш в парламента, да кажеш, че няма да присъстваш, но продължаваш да вземаш депутатската заплата. Това не е критика, не ме разбирайте погрешно. Не, това е въпрос. Аз ви отговарям. Към опозицията. Аз ви отговарям. Значи да си вземаш заплатата като депутат, да не ходиш на работа и да се въртиш. Отказаха се вчера. Добре. И да се въртиш по телевизионните студия и да даваш акъл, не го разбирам. Ти имаш най-големия механизъм да си изразяваш мнението от най-високата трибуна. Не от телевизионна трибуна, а от най-високата трибуна по конституция в държавата. Тази в Народното събрание. Да се бориш за всеки текст или ако искаш за всяка запетайка. Ти се отказваш от това в името на някакви, как да кажа, някакви партийни съображения с оглед на някаква предизборна кампания. Това не го разбирам. Аз не съм го правил никога. БСП определиха като частична победа това, което се случи с изборния кодекс и решението на Борисов да отмени приетите промени. Как ви изглежда това от страна на Обединените патриоти като реакция на ГЕРБ? Коя е точно? Решението да склони Борисов. Еми, вие знаете, че още когато се гледаше тези текстове в Народното събрание, ВМРО излезе против тях, гласува против тях. Защото смятам, че не е нормално да ограничаваш преференциите. Сега, каквото и да се приказва, при пропорционална избирателна система, когато партийните централи нареждат листите, е нормално да дадеш възможност на симпатизантите на дадената партия, ако преценят, че кандидат номер 12 в листата е по-подходящ от кандидат номер 1 или 2, да го преместят със своето желание, своя вот. Това е демократично. Що трябваше да се премахва, аз не го разбирам. И много правилно, че премиера Борисов реагира по този начин. Ние с него бяхме по това време в Мюнхен на голямата конференция по сигурността, която се прави всяка година там. И той това го научи от медиите. Затова може би реагира по този начин. Да включим и това, което завършихме с Димитър Делчев. Как ви звучи идеята на ГЕРБ да върнат темата за мажоритарния вот в дневния ред? Значи от една страна искаш да махнеш преференцията, от друга страна говориш за мажоритарен вот. Може би някакви партийни сметки пак се правят. Ето, държиме местната власт, държиме цялата власт и мажоритарния вот ще ни даде по-добър резултат. Крайно време българските политици да спрат да си правят експерименти с изборното законодателство конюнктурно в своя полза. Защото практиката, поне в България, показва, че колкото пъти и който го е направил, това се обърнало срещу него. Помните, на времето имаше един кодекс, изработен от Майя Манолова, тогава лидер на БСП, точно за същия този мажоритарен вот, който го направиха БСП и ДПС. Тя май лидер не е била никога. Как беше един от лидерите на БСП? Един от лидерите, да, но съвсем глава на БСП не е била. Глава не е била, една от главите. Този кодекс тогава беше пропуснат услужливо от тогавашния президент Първанов. Идеята беше БСП, това беше по време на тройната коалиция, така да си натъмани нещата, че да спечели от тази игра с закона. Какво стана? Стана точно обратното. От това спечелиха ГЕРБ, спечели и ДПС, но БСП загуби от това. Тоест, крайно време е да спреме с тези номерца. Ако искаме да не караме хората да псуват на майка парламентаризма и да не ходят да гласуват, може да продължаваме всякакви експерименти и тарикатлъци. Електронно гласуване и всякакви други номера, които са отхвърлени от всякъде вече. Така че по-добре партиите се концентрират върху това, което са обещали да го свършат, било като са в опозиция, било като са на власт, отколкото да си играем с избирателния закон. Стига толкова. 30 години демокрация в България. Ай, 29, да ги кажа. Колко пъти променяме избирателния закон? Проверете и ще видите, че преди всякакви избори в България, т.е. горе-долу почти всяка година, се променя избирателния закон. И го натаманяваме така да е удобно на някой. Не е полезно това. Не е и честно, така че стига толкова. Така мисля аз. Добре, накъде да коментирате и БСП, и ГЕРБ, дайте сега да си говорим за ВМРО. Заплашихте, отправихте една заплаха преди известно време, че ако не бъде приета концепцията ви за ромската интеграция... Не, това не беше заплаха. Това не беше заплаха. Това беше въпрос на един
ваш колега от едно предаване, който ме попита, ако ГЕРБ подкрепят ДПС, вие какво ще направите? На този въпрос аз отговарям. Ако ГЕРБ подкрепят ДПС, аз явно и ВМРО нямаме място в една така коалиция. Това е отговор. Не съм отправил нито ултиматуми, нито заплахи. Да, така беше разчетено. Е, сега, в България всеки, или по-точно някои от медиите, особено от тези, които са безотговорни, толкова което както си искат. Ако отворите една камара сайтове, ще видите включително тълкование за промените в закона за отбраната, че едва ли не танкове ще се разхожат по улиците и така нататък. Нали, всеки в България се опитва да се бре на интерес. Това беше заглавие от вчера. И хубаво да не го искам да стигнем. Ще стигнем. И хубаво да стигнем. Така че за мен въпросът с циганското население в България или по-точно за онази част от него, която смята, че има права, но няма задължение, която смята, че може да посегне върху вашия живот, здраве, вашето достоинство, вашия имот, вашите пари. Това повече не може да продължава. Не можем да говорим само общи приказки, да се правим на политически коректни, защото така било модерно в Европа, да обясняваме как ще отделяме средства и внимание за интеграция, в същото време ефектът да е обратен. Защото след 29 години интеграция, проблема е 29 пъти по-голям, отколкото беше към 90-та година. Когато това население знаеше, че иска, не иска, минимум 8-ми клас образование трябва да завърши, иска, не иска да работи, ще трябва да работи, и който не работи, няма да получава, че закона е еднакъв за всички, ако направи бела, получава наказание. Нямаше някакви измислени правозащитни организации, които да ходят да защитават изнасилвачи на възрастни жени, защото при ареста полицая му ударил един шамар. Нали, крайно време е да спреме тази политика на лицемерие. Защото това е лицемерие. Лицемерие е проявявано от Брюксел до България. 29 години, в които Брюксел обаче голяма част го нямаше, концепции все се пишеха и нищо от тях не е факт. Защото липсва политическа воля. Защото българският политически елит от времето на комунизма още е свикнал да пише концепции, да ръкопляска на партийни решения някъде в чужбина. Помните, или всъщност вие сте млад, може и да не помните. Но тогава най-обстойно се отразяваха решенията на КПСС в Москва и се ръкопляскаше. Тук се правяха събрания да се разясняват. Нали, оттам идваше всякаква инициатива за България. Българина, за съжаление, политически не елит по-точно, свикна някой друг да му взема решение вместо него. Така стана и след промените. Вместо да придобиеш едно самочувствие, че вече си суверенна държава и можеш сам да си решаваш проблемите, да търсиш български оригинални решения или пък на базата на българската история опит да вземаш решение, отново се юрнахме, дайте сега, каквото кажат от Брюксел, каквото кажат от Вашингтон, каквото ни кажат от новите ни съюзници, това ще изпълняваме. Чакайте малко. В края на краищата държавите в Европейския съюз имат едно общо нещо. Те имат обща културна история, но всяка държава имат и общи интереси, но всяка държава има своите особености. И когато ти си папагал и едно към едно повтаряш или копираш чужди опит и го правиш формално, за да те харесат, да се покажеш, това няма никакъв ефект. Абсолютно никакъв ефект. И вижте с какво се занимава Европа. Занимава се с джендъри, трети полове, неща, които, извинявайте, ама света се тресе. Света вече не е еднополюсен, дори не е двуполюсен. Имате и трети полюс, Китай. Около тези полюси се групират сили. Борят се за своите икономически, преди всичко, интереси. В Европа се наводни с милиони нелегални имигранти. Европа стана бойно поле. Ислямският тероризъм се опитва да превземе Европа. И то защо? Усещайки слабостта на самите европейски политици и липсата на лидери в Европа, които да поставят много ясните интереси на Европа, свързани с нейната идентичност, история и култура. И на фона на всичко това, нали, на фона на конфликтите, които са в самата Европа, ако вземете, Западните Балкани още въртики път. Колкото и така да излежа спокойно, вижте в Босна ситуацията, вижте в отношенията Косово-Сърбия, Близки изток е на 1000 км. Проблемите в Черноморския район. Вместо Европа се занимава с сериозно с тези неща, тя се държи по същия начин, по който Съветския съюз измисля си някакви проблеми, за да не отвлича вниманието.
ще правим едни анкети, в които децата ще ги питаме момче, момиче или друго. Е, какво да е друго? Марсианче, китайче, какво да е друго? Нали? Защо е това? Защо дразниш европейското консервативно отношение към природата, към религията? Извинявайте. Каква е тази логика да махаш коледните базари, да ги кръщаваш, не знам си какви базари, зимни. Защото, моля, зимни, защото думата Коледа дразнала кого дразни? Дразни тези, които дойдоха в Европа не на гости, а добре да се възползват от нейните материални възможности. И тези хора, не искам да ги наричам с квалификации, те ще налагат дневния ред. Защо? В името на каква ценностна система? В името на какъв интерес го правиш? Може би в името на някакви такива глобалистични разбирания, подобни на марксистско-ленинските догми за интернационален свят без граници, без паспорти, без нации, култури и религии. Защото, извинявайте, ама това, което в момента наблюдаваме в Европа, е това, което се опитваше Съветския съюз да изнася като идеология и революция 20-30 години. Е един свят, който ще бъде подчинен на пролетарията, който ще бъде интернационален, който няма да има националности, няма да има национални граници, няма да има религии и така нататък. И така, така. Ако направите съпоставка едно към едно, крайният либерализъм в Европа, налаган и проповядван от голяма част от чиновниците в Брюксел, е същия този марксистски интернационализъм. Но целта е една и съща. Целта е една и съща. Едно световно господство на една, честно казало, несъстоятелна идеология. Такава беше и на марксизма-ленинизма, такава и на този глобален либерализъм. Дайте да се върнем пак на концепцията, за да остане време след това и за промените в закона за въоръжените сили. Валери Симеонов каза тук в студиото ни, че концепцията трябва да бъде доизкусурена и сериозно подобрена. Готови ли сте на някакви подобни стъпки? Разбира се, аз чух, понеже споменах сега марксизма-ленинизма, ще ви кажа, че на времето всички се явявахме на изпит по марксизъм-ленинизъм и никой не беше чел учебниците. Там се цитираше Капитала на Маркс, единици го бяха чели, всички го цитираха. Всички цитираха поредното решение на пленум или конгрес и реч на другаря Живков, но не бяха я чели. Така се случва и с тази концепция. Веднага, още на другия ден, гръмнаха расизъм, ксенофобия, фашизъм, политически квалификации на хора, които не си направиха труда. Аз разбирам Капитала в двете си части е няколко хиляди страници. Ама 8 странички, да не можеш да ги прочетеш, даваше къл. Говоря по принцип, не в конкретен случай за Валери Симеонов. Това не го разбирам. Така че, ако някой, аз го казах още когато я публикувах, и го направих по максимално, как да кажа, прозрачния начин. Първо, още в началото на годината, след този инцидент във Войводино, когато ме ми прикипя и казах повече така не може да бъде, съм информирал министър-председателя, който е министър-председател, съм негов заместник, че възнамерявам да направя нещо подобно. След което, преди да го обявя публично, информирах колегите си в Министерския съвет на заседание, че съм готов и днеска ще го получат. И ги помолих всеки един, особено тези министерства, които са ресорни, да дадат бележки, предложения. Аз не искам това да бъде концепцията Каракачанов. Аз искам това да бъде държавната концепция на държавата България, която иска да реши сериозно този проблем. Тоест, това не е крайния вариант, всеки, и предстои обсъждане. Естествено, всеки един, който има разумни идеи, подчертавам, съобразени с законите и конституцията на Република България. Защото в края на краища ние се движиме и в тази концепция няма нищо антиконституционно, нищо антизаконно. Нещо, ние което достатъчно... казаха ДПС. Казаха, ама и те, като те да цитират Капитала, не са го чели. Да кажат кое. Кое е фашистското, кое е незаконното, кое е антиконституционното. Наслушах се на глупости всякакви. Така че всеки един, който има предложение по тази тема, пак казвам разумни, да бъде така добър, да ги представи. Вече сме получили над 300 предложения, от които една трета са разумни в този смисъл, в който ви казвам. Има и предложения по-емоционални. Разбира се, има и, сега, ако това го издадем в един том, има и вицове. Но хубаво е да се... Темата е сериозна. Цялото българско общество се вълнува от проблема с циганската престъпност, с проблемите с това население. С проблема най-по-скоро се вълнува с решението. Ами решението? Да. Не, напротив, хората искат нещо да се случи. Именно, защото, да се намери решение на този проблем. Всеки ден се случва нещо. Нали се сещате, че това няма как да остане във вечността и така всеки ден? И да ти излизат едни нагли хора в едно гето, първите дни по телевизията, един такъв бабанка
дето е видно, че добре се храни, ама не ходи на работа, е вика, ще ви направим на лютеница вас, българите, за 3 минути. Като го чуеш това нещо. Този, на който ти му даваш от твоите данъци, социалните помощи, той е здрав и прав и не работи. И е готов да те прави на лютеница. Това показва какво е съзнанието на част от това население. Не казвам намеренията, какво му е съзнанието. А това не може да продължава. Дайте 2 минути да отделим и на промяната в закона за отбраната и въоръжените сили, танкове по улиците. Такова нещо няма. Заглавия вчера, бомбастични. Е, това са, пак ви казвам, никой не чете, всеки коментира. Всъщност, вие предлагате войници, военна техника да се включат в операции при тероризъм и големи безредици. Естествено. Тъй като част от проблемите, по които може да участва армията, са регламентирани с закона за борба с тероризма. И помните оня случай преди година и половина, когато станах министър, лятото на 2017 година, когато имаше един случай на едно показно жестоко убийство в центъра на град Пещера. Когато полицията поиска съдействие от специалните сили. С хеликоптер, с техника да откриеме извършителя, който беше се укрил много бързо и професионално. Тогава помните, че армията и полицията си свършиха, специалните сили в конкретния случай, си свършиха работата прекрасно. И заловиха убийца. Имаше критики обаче, що използват армията за подобни случаи. Подобни случаи има и ще има. Особено свързани с прояви на тероризъм и така нататък. И за да е регламентирано това по законен начин, да не ми задават излишни въпрос защо армията се намесва, защото армията трябва да се намеси, и тук подчертаваме, не да вади танкове и бомбардировачи. Специалните сили в състав от по-малки мобилни групи. Те са обучавани, подобно на специализираните отряди в МВР, точно на подобен вид дейност. Но те не разполагат нито с танкове, нито с оръдия. Подчертавам, т.е. ако се наложи някой масов убиец да се включи армията, няма да е армията, примерно флота да се включи, или да се включи ВВС, или да се включи танковата бригада, ще включат специалните сили. И то е упоменато. И тук става въпрос за командването на специалните сили. В тази част е промяната. Но основното е, че по този начин ние издигаме специалните сили в един малко по-голям статут. Командване. Даваме му възможност, той и до сега е подчинен на началника на отбраната, 68-ма бригада специални сили, сега също ще продължава. Но даваме възможност за да се обучават съвместно с другите специализирани формирования в българската армия. Защото специален отряд има и в флота. Специални сили има и, те са предимно по мисия спасяване, в военно-въздушните сили. Тези компоненти на армията, те могат заедно да се обучават, заедно да планират и при нужда, при необходимост, съвместно да действат при терористични операции и така нататък. Всъщност, това е практика, която има и на Запад, говориме НАТО и Европейски съюз, и на изток. За това говориме. Никакви танкове по улиците и така. Добре, това беше важно да го изясним. Аз това ви казвам, то го пише в мотивите, които ние сме внесли. Всичко е описано. Трябва само да се прочетат. Но що трябва да четеш, като мога говориш глупости? Благодаря ви. Благодаря ви за това, че бяхте гост, вице-премиера, министър на отбраната и лидер на ВМРО Красимир Каракачанов в студиото ни. Време да